Другите дошли да помогнат са Анелия, съпругът ти и 9-годишният ти внук от Добрич. Мъжа ми е видял по новините за тези хора, които чакат от 7-8 дни и просто никой не им помага. И решихме, така съвсем спонтанно, да дойдем. Имаме водостройка. Просто решихме да дойдем да помогнем колкото можем, каквото можем. Нищо. Баба и дядо ми казаха. Да. Няма какво направи весело, вкъщи ми е скучно. Вместо пред телевизора и пред компютъра мога да дойда тук да помагам. Така помагах и в залата на Леля. А възрастните хора все още не могат да преживеят ужаса и разрухата, която ги полетя. Не виждам край, не виждам. Ужас. Всичко навънка отива, мокро, влага. Трябва да се изкопае, да замахнат вещи, да се дели в бетони. През последните дни десетки хора и фирми от цялата страна изпратиха помощи за пострадалите в Добрич. За новините на Нова Мария Добрева. Над 700 хиляди са вече изпратените СМС-и на обявения от нова телевизия DMS номер в помощ на пострадалите от наводненията във Варна и Добрич. Ако искате да помогнете и вие, изпратете кратко съобщение с текст DMS Варна на номер 17777. Сега към световните теми в обедните новини. Напрежение между Русия и Украйна. 3 снаряда, изстреляни от подчинените на Киев части, са паднали на руска територия в Ростовска област. Един от тях се е взривил в населено място, но няма пострадали. Нанесените материални щети на сградата на руската митническа служба. Москва поиска от Украйна виновните за обстрела да бъдат незабавно наказани. Междувременно, въпреки обявеното спиране на огъня, продължават сблъсъците в размерната източна Украйна. Двете страни, армията на Киев и опълченци от самопровъзгласилата се Новорусия, се обвиняват взаимно в нарушение на примирието. Руски изтребители в Ирак. Багдад получи от Москва първата партида Сухой. Те ще бъдат използвани в борбата срещу терористите от Ислямска държава в Ирак и Леванта. Машините са на стойност $500 милиона и ще влязат на въоръжение в иракската армия в близките дни. Самолетите ще подпомогнат масираната офанзива на армията, целяща да си върне райони в северен Ирак, завзети от ислямистските бунтовници. Целта е превземането на градовете Тикрит и Мосул. Сухопътните войски, подпомогнати от бойна авиация, са съвсем близо до Тикрит и вече си бият с ислямистите. Първи полет на съвсем истинска летяща чиния. НАСА тества специален апарат, който ще отведе астронавти до повърхността на Марс. Балон за хелий с големината на футболна игрище полетя на военна база на Хавайски остров. Той издигна новата машина на височина над 36 км. След включването на ракетните двигатели, летящата чиния се изкачи до 55 км височина и оттам започна бързо спускане. Изпитанието струва $150 милиона, а НАСА планира други два подобни полета. У нас промени в училище ще повтарят и годината и най-малките. Не още промените. Рождение на Петър и Павел, който празнува. И още истински ще бъдат напред български град. Къде да го видим? Учениците до 4-ти клас да повтарят, ако успехът им не е добър, искането е на учители и родители, които са участвали в общественото обсъждане на новия закон за училищното образование. Анкетата започна онлайн на сайта на съответното ведомство преди седмици. Какви са разминаванията между педагози и родители, разказва Мария Димитрова. Учениците от начални лица поне повтарят училище. Така независимо дали се справят с задължителния материал или не, те преминават в форми на вид. Може да продължим достатъчно, да се позабави малко образованието на дадения ученик, но да гарантираме, че той може да се случи този материал. Важно е, че този път са проблемите, срещу намерението за учителските началено на